14 ноември. Житие на свети благоверен цар Оправда Юстиниан. Славният византийски император Юстиниан царувал от 527 до 565 година. Родил се 482 и 3 година близо до Средец, София, в славянското селище Вердяна, и бил наречен при кръщението си Оправда. Наследил царския престол от вуйчо си Юстиниан, царува 518-527 година и приел латинизираното от славянски език Оправда – Юстиниан. Едни от първите стъпки на христолюбивия император били да забрани крайдунавските владетели варвари да скупяват пленниците, а на картагенците да принасят човешки жертви на своите богове. Свети Юстиниан освободил Персия от вандалите, а Италия от вестоготите. Съставил най-добрият писмен паметник на древния цивилизован свят, наречен Corpus Juris Civilis. Строго преследвал идолопоклонството и ересите. Свикал Петия Вселенски събор през 525 година. Също построил ненадминатия по величие храм Света София в Константинопол, надминавайки славата на библейския Соломон. В личния си живот се проявил като голям аскет, постник и молитвеник. Целият велик пост употребявал само растителна храна и вода, и то през ден-два. По неговите молитви: Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин.